Здравейте! Днес ще си украсим тетрадката с пчелна пита и с едни много симпатични и забавни пчелички. Това е много лесно за изпълнение и е много приятно. От вътрешната страна на нашата тетрадка ние ще поставим два големи джоба, които могат да ни поберат както различни паметни бележчици, така и кламери, които да ни послужат като книгоразделители. Това е един начин да си направим тетрадката по-интересна, по-красива и без съмнение по-функционална. Да започваме. Какви материали са ни необходими, за да изпълним нашия проект, който нарекохме пчелички? На първо място тетрадка, която да разкрасяваме, 2 листа плътна хартия или картон. В моя случай това са цвят жълто и оранжево. От тези 2 листа ние ще си отрежем 2 парчета за джобчета и ще си изрежем, това вече аз съм направила, 6 ъгълници, които да бъдат елементи от нашата пчелна пита, с която ние ще украсим предната страна на първата корица. Нужни са ни още лепило, линия, ножица, молив, картинки, които аз съм свалила от интернет, изрязала съм и след това съм покрила с фолио, което ще позволи на картинките по-дълго време да се задържат красиви и до края на учебната година да не ни се налага да сменяме опаковката на тази тетрадка. Разбира се, ще ни бъде нужна и опаковъчна хартия. Аз съм се спряла на този цвят, който смятам, че е много подходящ. Да започваме! И така, нашата тетрадка е готова. Тя е украсена с
шестоъгълници, които имитират пчелна пита, с много симпатични пчелички. И от вътрешната страна има два големи джоба, в които ние може да приберем различни неща. Нека да видим как биха стояли в тези джобове някои от книгоразделителите, които направихме преди седмица. Ето, тези ще стоят наистина интересно. Бихме могли по този начин да ги подредим и когато имаме нужда от тях, било то за да си намерим някоя страничка в учебник или тук в самата тетрадка, също бихме могли да ползваме книгоразделителите в тетрадката. Ето, виждате, по този начин би могло да се получи. Наистина е интересно и разбира се много полезно, защото тези неща винаги в училище ще намерят място и приложение. В другото джобче може да си поставим отново паметни бележки, които са потребни винаги, даже няколко вида паметни бележки. Бихме могли дори да поставим вътре и молив, но когато започнем да пишем в тетрадката, ние трябва да го изкараме, за да не ни пречи и да ни бъде по-лесно да се справяме с задачите, които в училище ще ни възложат. Това е нашият проект, който нарекохме пчелички. Не е трудно да се направи, интересно е, забавно е и най-важното е много лесно, но в същото време е ефектно. До скоро!